Здравейте! Аз съм Виктор и ще ви направя една малка демонстрация за това как да използвате Dynamo за създаване и контролиране на геометрия в Revit. Като държа да подчертая, че геометричната част на Dynamo е може би 1/3 от всичко, което можете да правите с него и че самата тази презентация, демонстрация няма да покаже пълните възможности на Dynamo. Но е добро начало, според мен. За целта ще използвам за пример чинията на Бузлуджа. И това, което виждате в момента на екрана, е един опростен профил, който трябва да бъде завъртян, за да се получи чинията. В Dynamo съм направил този скрипт, който може би изглежда плашещ и страшен, но не е. Просто малко разхвърлям, тъй като не е финален скрипт, а е просто разработка, просто за целта на демонстрацията. И той почва с Select Model Element. Трябва да изберем този елемент. И да видим какво прави. Смятам да навляза в подробностите на този скрипт или по-късно в клипа, или в следващ клип, ако този стане много дълъг. Ето виждате отзад в Background Preview, че имаме създадена някаква форма, която тук изглежда леко странно. Защо е леко странно? Нека включим автоматичния режим. Защото този Roof Morph има способността да променя тази геометрия по начин, който е предварително зададен, разбира се. Как е зададен? Променяме координати на точки. Тези точки дефинират крива, която дефинира тази повърхнина. Даже можем съвсем набързо да видим какво става. Това е кодблока, който го прави, но за това повече подробности по-късно. Scale си е очевидно какво прави. Може би не толкова очевидно, защото това не е Uniform Scale, т.е. не е scale във всички посоки едновременно, а е само по Y и по Z. Т.е. ако увеличим по Y, правим една чиния с по-голяма площ, но със същата височина. Ако увеличим или намалим по Z, променяме височината. Ако я намалим на 0,5, в слайдерите може да въвеждаме стойности от клавиатурата. Става и това. Смешно Cubance тук. Нека го върнем на едно. Base Morph е същото като Roof Morph, само че за ето тази част отдолу. И не знам дали има смисъл да го показвам въобще, но да, променяме формата по предварително зададен начин. Самият факт, че някъде има слайдер, означава, че имаме някакво ограничение в това какво може да се промени. И това ограничение го задаваме ние. В случая пак променят се само стойности по Z. Ако искаме да го кривим и да не си запазва тази централна симетрия, може и това да направим. Както и да е, отдолу са Controls, които са, може би, по-интересната част от тези контроли. Най-важната в случая е броя на прозорците или на страните, който може да си го контролираме. На 3 дали ще стане? Стане на 3, а? Така, какви други контроли? Филет е филет на долу на прозорчето. И ако го направим прекалено голям, ще се разпадне геометрията. Така, някъде около 600 ми харесва. Да, Between Windows, това е постоянното между прозорците.
което в случая, понеже направихме прекалено голямо и не оставя прозорци. Да. Ако са 5. И умръднем малко. Да, става. Но да си го върнем на около 600. Да, и номер на страните може да бъде и много голям. Но около 20 мисля, че е най-добре. Не знам на вас дали ви хареса 20. Така, малко не се апдейтва филите веднага, но се калкулира. Windows сила е височината, от която ни почва прозореца. И така, какво се случва в това време в Revit? Нищо. Нищо не се случва, тъй като цялата тази геометрия в момента се пече в Dynamo. Можем да включим и превю в Revit, но аз лично в този случай предпочитам да нямам превю в Revit. Това тук са нодовете, които вкарват реално геометрия в Revit. Както казах, по-късно ще се задълбоча на тема къде какви нодове използваме. И това, което за малко да забравя да направя, е да превключа на ръчен режим. Защото когато вкарвам геометрия в Revit, това е много по-тежко за компютъра, много повече калкулации изисква. И за да не ни зацикли и програмата и нещо да се счупи, е по-добре да го правим с ръчния режим, който означава, че за да подейства нещо, трябва да натиснем Run. Не автоматично, както беше преди малко. Така, тези нодове бяха фризнати, т.е. не правяха нищо преди малко. И както виждате, ако един нод е фризнат, всички следващи след него също са замразени. И мисля, че размразих всички, които ни трябват за вкарване на геометрия в Revit. Сега стискам палци и натискам Run и се надявам нещо да се появи и да се случи в Revit. Screen рекордера доста ми забавя представянето на компютъра, но какво се прави? Пробвал съм и други screen рекордери и те правят същото нещо, така че не знам. Окей, нещо се случи отзад. Очакваме още неща да се случат. Май трябваше да го скрия този прозорец. Така, почти сме готови. Окей, готови сме. И какво има в момента в Revit? Имаме ето това нещо, което е един базата, основата е едно семейство, Generic. В случай това е единия начин да вкарваме геометрия в Revit като семейство. Families в Revit. Другото нещо, което сме създали, са ето тези Curtain Systems, които са си дефолтните Revit-ски Curtain Systems. Maximum Spacing можем да го направим на 1000. Работим в милиметри, така че прозорци на 1 метър за такава монументална архитектура може би са по-подходящи. Това тук са си обикновени ревитски, или не чак толкова обикновени, но ревитски конструктивни гради, Structural Framing, Structural Beams, които в Dynamo се правят много лесно. И с този нод Structural Framing Beam by Curve, което значи, че взимаме криви curves от Dynamo и върху тях си избираме
какви гради да сложим. Даже в случая, ако си изберем тези другите и дадем run. Сега ще е доста по-бързо, тъй като променяме само тази част. И виждаме, че сега навсякъде са от другия тип гради. В центъра съм си сложил едно кръгче, където да отиват тези красиви гради. И така, нека се върнем в Dynamo и ги сменим пак на... мисля, че да, това е добре, че имам само два вида гради. Това, че правим нещо в Dynamo, не значи, че трябва да го променяме само там. Съвсем спокойно може да си изберем тези гради в Revit и да си ги сменим, както бихме сменили гради построени изцяло в Revit, защото те са си построени изцяло в Revit. Сменяме го ръчно. Чудим се, що е толкова бавно, но знаем, защото записваме екрана. Ако не ми вярвайте, пробвайте вие да си записвате екрана с Active Video Presenter. Ще видите как бави. Сега ако нямате някакви супермощни компютри. Така, къде ни е покрива обаче? Покрива също е като семейство, вмъкнат в Revit, но не се вижда, защото е мас семейство. Ако включим масата, ще се види. Или би трябвало да се види. Не го виждаме, така че ми изглежда, че може и да не сме го размразили. Я да видим. Това ли беше покрива? Да. Ами, ето как го вкарваме в Revit. Всъщност това е един много добър ноут от пакета Springs на Димитър Венков, където си избираме категорията на семейството, името и темплейта, който да използва. Тук е маса, що не се показва? Както и да е. И понеже това е съвсем нормален мас, можем да си отидем в Revit и да цъкнем Roof by Face, да си изберем фейса на този мас и да направим покрив по него. След това да скрием масата. Мисля, че този метод за правене на покриви все още не е достъпен от Dynamo, тъй като го няма в API-то на Revit. Това не ви говори нищо, няма страшно. Някой ден ще обяснявам и това. Това е първото видео на български и не знам дали ще има и други видеа на български. Но не е лошо да експериментира човек. И това също си е класически покрив в Revit и можем да го променяме, да го сменяме с друг. Това, което аз ще направя в момента, ще го изтрия, защото искам да си виждам градите. Сега готиното в случая е, че ако решим, може да се върнем в Dynamo и да кажем, че всъщност 20 страни са ни много, искаме 11, да го ръннем отново и да видим какво ще се случи в Revit. Би трябвало всичко да се апдейтне. И така ме изглежда и на мен. В принцип е много по-удобно, когато се работи на два монитора и имате Dynamo на единия монитор и Revit на другия. Много приятен начин за работа, много удобно. И виждате в случая, това е нашия оригинален профил тук, който стърчи.
Виждате как всичко се апдейтна. Прозорците станаха повече, понеже използваме Curtain System с Maximum Spacing и той винаги ще го разделя на прозорци с ширина от максимум 1 метър. В случая. И да пробваме да променим нещо друго. Какво да променим? Скейла. Може би нещо Base Morph малко да го питам. Може би малко по-голям филет. Я да видим. И чакаме вече час. Когато работим с геометрия, която вкарваме в Revit, отнема относително повече време и затова е хубаво, ако работим по този начин, генерирайки геометрия в Dynamo, да правим повечето промени в Dynamo, да изключваме нодовете, които вкарват геометрията в Revit и когато решиме, че тя трябва да влезе в Revit, я пускаме. Да, промени сега да видим Base Morph. Да, и всичко се апдейтва по много приятен начин. И така. Като в видеото стана дългичко, ще обясня как работи скрипта, дефиницията в следващото видео или в блогпост. Благодаря за ако някой го гледа това, благодаря. И до следващия път.